са част от нещо, което аз исках да споделя. И за това аз ще добавя. Но нека Бог да говори чрез това слово, което искам да ви поднеса тази вечер. Той сподели за Ана от Първо царе. Аз също искам да ви споделя за Ана. Ана беше една жена, която и беше заключена от утробата и тя не можеше да ражда. Но те бяха едно семейство, което беше даващо семейство. Всяка година, когато ходиха да дават жертвата, той носеше съпругът и за всеки един от членовете по-отделно жертва, да го угодна пред Бог. А за Ана, понеже го обичаше толкова много, тя беше любовта на сърцето му, той даваше двоен дял. И когато те отидоха заедно да поднесат пред олтара жертвата, Ана беше наскърбена, защото тя от 10 години нямаше рожба. И Ана се помоли на Господ за рожба, която той да й даде. Но който е чел Библията, знае, че молитвата на Ана беше тиха. Тя шепнеше. И дори свещеникът там или помисли, че тя е пияна. Но тя каза, че не съм аз пияна. Аз съм толкова дълбоко наскърбена в сърцето си. И защото нямам, казва, рожба. И ако Господ ми даде рожба, син, аз ще го предам отново на Господ. Ще дам тази жертва пред Бога, да порасне в Божия дом, който главата му, косата му няма да види браснич. Вижте, брати и сестри, това е нещо много силно. Да отидеш пред олтара, да не издадеш глас, а сърцето ти да вика отвътре. Нейното сърце стенаеше, то викаше дълбоко в нея. И Господ чу нейната молитва. И Илий каза, иди си, жено, и нека Бог да благослови нуждата ти. Така тя до годината роди рожбата, тази рожба, която Бог беше обещал. И Ана имаше сърце, което да дава. Имаше сърце благоразположено и тя знаеше къде да принесе тази жертва. Тя принесе тази жертва на най-доброто място. А най-доброто място е олтара пред Господа. Там всяка жертва е благословена, когато идва от дълбините на сърцето. Когато идва с желание, когато сме отворени за Него. И тя дойде с жертва с 3-годишно теле. Тя донесе плодовете от лозето си, вино, мех вино. Няма да чета, по-кратка ще бъда, защото няма време, може би. И също така от нивата си пшеница. Тя беше решила да даде всичко от себе си пред олтара на Господ. И Господ я благослови и до другата година тя роди деца. Имаше 3 дъщери и 2 сина. Бог и възвърна заради тази нейна жертва, която тя даде. Какво искам да кажа с всичко това? Искам да кажа, ако твоята утроба е заключена, братко и сестро, тази вечер, извикай към Господа. Извикай от сърцето си. И нека твоята утроба ражда. Амин. Така, щото да принесем добър плод пред олтаря. Така, щото нашата жертва да бъде угодна. Защото ние жертваме не пред човека. Ние черпим
и даваме пред Господа Исуса Христа. Нека да знаем къде даваме. Нека да ценим всичко това, което правим пред олтара на Господ. Защото Той заслужава най-доброто. Словото Божие ни учи да бъде без недостатък. Най-доброто. Той знае възможностите ни. Той дава на всеки според желанието на сърцето му. Но когато вижда, че ние сме разположени за Него, ние сме готови за Него. И аз изповядвам тази вечер. Нека дойде благословение върху всеки един мой брат, върху всяка една моя сестра, всяка отроба да ражда, всеки дом да изобилства от блага, всеки един от нас да има винаги в излишък и да дава, всеки един от нас да дава назаем, но никога да не взима, винаги да има в повече. Винаги да има в изобилие. И аз изповядвам църква Канара винаги да бъде една даваща Канара. Да бъде даваща църква. Със сърце разполагано, което да дава винаги добри дела пред Господа. Било на сирачи, на вдовица, било за църкви. Няма значение. Важното е да вършим добри дела пред Господ. Това е жертвата. Не е само парите ни, финансите ни. Всяка една жертва, която вършим с сърце, с добрина, тя е угодна на Господ. Защото Господ казва, когато нахраниш един от моите, направил си го за мене. И нека ние наистина да бъдем едни от тези даващи и с добри сърца. Бъдете благословени.